И здравейте, потребители на VBOX. Това е Майнкрафт оцеляване епизод 3. И днес мисля да си довърша, да започна да правя къщата, която миналия епизод се каних тогава да я започна, обаче не знам какво стана, се отказах. Епизода надвиши минутите, които обикновено искам. Така къщата ще е малка. Не знам колко мисля да е. На 2 етажа ще е, може би. Така. Грешка. Така. Много казвам, къщата няма да е голяма, защото не обичам много големи къщи и знам, просто ме макефят много. Такива дески ще отдолу повече го правим. Така, ай сега. На 2 етажа ще е къщата, защото не знам, свикнал съм къщите да съм на 2 етажа. Или с повече етажи. Може да си направя някоя ферма, мина. Сигурно ще си направя. Най-вероятно ще си направя на мина, защото трябва полезни изкопаеми. Трябва да копаме за материали. Трябва да намерим диаманти, желязо, злато, някакви такива всевъзможни глупости. Така, мисля, че така е добре. Горе ще е от такива дъски. Така, тук оставаме за втория етаж. Опа. Или не, мисля втория етаж да няма. Да, по-добре ще е, защото ще стане къщата по-красива. Така, по-малко така. По-малките са по-хубави. Според мен, зависи кой какви къщи харесва. Аз харесвам малки. Някои харесват големи, някои пък прекалено големи. Има ги всякакви. Всекви ги има. Захарната стика расте, обожавам. Да, значи ще направим нещо стълби. Така. Не, малко. Така. И така ще ги разделим. 10. Тук. Така. Мисля, че толкова стигат. Аз с тия, които има, ще направя. Това е достатъчно. Ще мога да се спи. Не чак толкова тъмно. Обожа съм. Малка видимост. Направил съм го така, защото ми лагва. Ето. Както сега ми лага. Малко не ми лага. Така. Ами, нека да започваме да правим покрива. Аз имам един начин, който винаги си правя покривите. Ето такива ще. Така.
И в сървърите си правя по същия начин покривите, защото така ме кефат повече. Между другото, аз играя в Hardcraft, много добър сървър. Ако някой иска да влезе, просто да ми пише да му дам IP-то налично. И така. Пробвах се да си направя регистрация в YouTube, обаче не можах. Не ми дават просто кода и реших VBOX, тук е по-добре. Много хубав сайт. Няма още да си регистрирам. Много добре дай. Има хора, които ти помагат. Ако се затрудняваш с нещо, правят ти клипче специално за тебе. На мен специално са ми правили как се работи с Camtasia Studio. Сега може да се научите от мен как се прави покрив. Той е лесен този. Просто мен ми харесват такива покриви и затова навсякъде си правят такива, както казах. Това ще трябва да го щупа. Така. Тук мисля един прозорец да сложа. Лопатата ще ни трябва. Сега пода ще направим. Ще си направим и подземен етаж. Може там да ми стоят честовете или нещо друго. Ми свършим и лопатата. Сега ще е супер бавно. И така, като направя пода, мисля да спирам видеото. Или не знам, ще си помисля. Може това видео да го направя малко по-дълго. Защото трябва да си направя къщата, да я направя такова. Прозорци трябва да изложа. Мисля, че така е добре. Или не, само плочи. Ще е по-добре само плочи. Не обичам много да шарим. Така, къщата е готова, само трябва да се сложат прозорци. Така малко за украса да сложим. Ето така. Тече добре. И тук обаче. Да. Захарната стика ще изчакам да ми порасне напълно. Защото не знам за пясък имам ли? Само едно пясък. Ще си направя лопата. Ще ида за малко пясък. Може би като свърша, като довърша къщата, като и направя прозорци, и мисля да спирам епизода. Боля. Това ще си оправя. Ето така. Не искам течение, просто не се пови. Пясък. Останало.
Колко казах? 29. Не знам това. Ще стигне ли, няма ли да стигне. Мисля, че ще стигне. И ето ми къщичката. Не е много голяма, малка. Така, мисля, че... О, мале. Така. Те сигурно ще се готовят тогава. Или не знам как е. Мога бъде само едно такова. Еми, аз да започна да се обзавеждам горе-долу къщата. Съндъци да си направя. Така, 4. Боже. Така. Печка направихме. Добре, всичко е точно. Друго. Книгите ще сложа по-нататък. И мисля това да е епизода. Виждаме до следващия епизод.